Либералният модел се провали и в Европа, и в Съединените щати. В Нью-Йорк, освен че има жертви, това означава и провал за политиката. Това заяви бившият главен секретар на МВР и настоящ национален координатор на атака Светлозар Лазаров в ефира на BTV. За да има тероризъм, трябва да има политическа обстановка. Нью Йорк не е случайен град и специално Манхатън. Това е градът, където са медиите, банките, всички мощни еврейски корпорации. Оттам тръгват всички президенти. Това не е случайен акт, а много добре обмислена атака, смята Лазаров. По думите му, това ни чака като перспективи. Какво повече трябва да стане, за да разбереме, че либералният модел се провали и че това ни чака като перспективи от този случай правим обобщението за провал на целия либерален модел. Разбира и се. На службите в случая на... Не, не. Щатите, значи много не е удобно... На... Да за този... в момента в момента има два модела, които водат тежка битка, която ще предопредели развитието на Штатите, развитието на Европа. Либералният модел беше в следния вариант. Елате всички тук, един милион в Германия, не знам си колко милиона в Штатите и всички ще живеем мирно Кажи, и щастливо. Кажете ни на финала, в България има ли такива спящи клетки? Казвате, че Некъде нарочно добър... е заглушен този Разбира случай с се... арестуваният в София командир на ислямска държава. Разбира се, вижте за какво става дума. В момента Тръмп започва да си затваря държавата. Тръмп е консерватор. Какво имам предвид? Изгражда възпрепятстващи съоръжения. Иска да спре лутарите за зелени карти, да влиза Сулу и Пулю в страната му. Иска да прибере финансите в своята държава и воюва с либералния модел. Същото е в Европа. Не случайно. Не случайно. Преди две седмици във ва вашата телевизия, господин Сидеров заяви, пътят е консерватизма. Ние имаме представител в Европейската консервативна партия, говоря коалицията, така че тези механизми трябва да бъдат наложени на политическо ниво.